Скок е официална дисциплина на състезанията и въпреки, че по нищо не прилича на останалите пъзели, все пак това не означава, че не е супер готин и забавен пъзел за подреждане, а освен това е и доста лесен и днес ще ви науча как се реди. Преди няколко седмици бях на състезание, на което за първи път се записах и участвах на клок и успех да спечеля второ място със средно време от 10 секунди и 96 стотни и от тогава много от вас ме питаха и помолиха да направя туториал на клок и сега ще направя именно това. Идеята при този пъзел е, че имаме по 9 часовника от всяка страна и пъзелът се счита за нареден, когато всички часовници сочат към 12 часа, което е обозначено с тези червени чертички. За да можем да местим часовниците обаче се използват ето тези колела, които имаме отстрани, които са 4 на брой и също имаме ето тези бутончета, които още се наричат пинове или пинчета и идеята при тях е, че когато имаме вдигнато пинче нагоре и въртим най-близкото колело до това пинче, в случая това, се въртят всички часовници, които се намират около това пинче, в случая тези 4 часовника се въртят, когато само това пинче е вдигнато нагоре. Ако вдигна две пинчета нагоре и завъртя или това колело, което е близко до това пинче, или това колело, ще се въртят всички часовници, които се намират около тези две вдигнати пинчета. В случая всички тези 6 часовника се въртят едновременно. Ако вдигна трето пинче нагоре и въртя някой от тези три колела, ще се въртят всички часовници около тези три пинчета, което означава, че се въртят всички часовници, само без ето този. И съответно, ако вдигна и това пинче нагоре и завъртя което и да колело, се въртят абсолютно всички часовници заедно. Разбира се, бихте могли да въртите часовник, докато пинчето не е вдигнато нагоре, но за метода, който ще ви показвам, винаги ще въртим часовници, при които имаме вдигнато пинче, което е много важно, за да можете да наредите целият часовник без да го разбъркате и сега ще ви обясня как и защо. Пъзелът е вече разбъркан и сега мога да започна да го редя, като нещо важно, което искам да отбележа е, че при клок, както и при другите видове купчета, също имаме нотации, които обаче в това видео няма да обясня, тъй като тук ще ви обяснявам само метода за подреждане. Ако някой от вас има интерес да разбере повече за нотациите, в бъдеще ще направя още видеа за клок. А сега преминаваме към подреждането, като можете да започнете от която страна си прецените, аз ще започна да кажем от черната. Първата стъпка при подреждането на клок е да се нареди кръста, като само ще вметна, че няма нужда да знаете как се реди 3x3 или каквото и да е друго купче. Клок е лесен пъзел, няма нужда да знаете каквото и да е друго, така че бихте се справили дори да нямате други познания за купчета. Та кръста, да наредите кръста означава да наредите всички ето тези часовници, т.е. всичко без ъгълчета трябва да бъде наредено. Как се подрежда кръста? Идеята при клок обаче не е да нареждаме часовник по часовник, всеки да сочи към 12 часа, ами това, което трябва да направим е да насочим всички часовници към един и същ час и накрая ще ги преместим заедно към 12, което сега ще ви покажа как се случва нагледно. Първата ни стъпка, както казах, е да наредим кръста. Всички ето тези часовници, игнорирайте тотално ъглите. Гледаме само кръста. Първо ще погледнем часовникът по средата. Това, което ще направя е да вдигна ето това пинче, защото по този начин, когато това пинче е вдигнато, ще се въртят всички ето тези часовници около него, съответно и средния часовник, който в момента гледаме. Това, което ще направя, е да сложа този часовник да показва същия час, като часовникът, който е ето тук горе, който ни е тук в началото на кръста, този часовник. Сега това, което ще направя, е да завъртя това колело, и въртейки това колело, премествам този часовник средния да показва същия час като часовника отгоре. Ще вземем това, което вече сме наредили, а именно тези два часовника и ще насочим тези два часовника към друг часовник. Например, ще насоча тези два часовника да показват същия час като ето този, който ни е другата част от кръста. Това, което мога да направя да преместя и двата часовника едновременно, е да вдигна ето това пинче нагоре и въртейки това колело ще се въртят тези 4 часовника около него и съответно мога да насоча тези два часовника да показват същия час като този. Сега сме наредили тези три часовника. Сега същото, което ще направим същото нещо, което до сега правихме, ще вземем тези три наредени часовника и ще ги насочим да показват същия час, например като ето този часовник. Как мога да завъртя тези три часовника едновременно? Ами като вдигна ето това пинче нагоре. Вдигайки това пинче нагоре, сега когато въртя колелото най-близко до това пинче, ще се въртят ето тези 4 часовника едновременно, което означава, че тези трите ще ни се мърдат заедно и мога много лесно да ги преместя, така че да показват
същия час като този часовник. Както казах, игнорирайте аглите, те ще ги редим накрая. В момента нареждаме само кръста. В момента имаме тези 4 часовника, които са, така да кажем, наредени, защото всичките сочат към един същ час. Остава ни само последният ето тук, за да си завършим кръста. Тоест, сега трябва да направим същото нещо и да вземем всички наредени часовници и да ги насочим да показват същия час като ето този, което може да се случи като вдигна 2 пинчета нагоре, защото по този начин ще се въртят всички ето тези часовници и сега ще ги завъртя така, че да показват същия час като часовника отдолу. И в случая се получи така, че този часовник показваше към 12 и целият ни кръст е нареден, но понякога може да се случи така, че часовниците да са примерно ето така и единственото, което трябва да направите е да вдигнете всички пинчета нагоре и да ги завъртите да показват към 12 часа и по този начин кръстът ви ще бъде напълно готов. След като кръстът от тази страна е вече готов, трябва да обърнете часовникът от обратната страна и да направите същото нещо, като отново трябва да подредим кръста и накрая ще завършим и с аглите. Тук обаче е много важно абсолютно винаги, когато правите движение, да имате вдигнато пинче до колелото, на което правите движение, защото когато пинчето тук е вдигнато, от обратната страна пинчето е спуснато и съответно когато правя движение, се върти само ъгълчето тук, съответно кръстът ни винаги ще седи нареден, когато тук имаме вдигнато пинче, въртим, кръстът от тази страна винаги ще седи нареден. Ако обаче завъртите часовник от тази страна, без да сте вдигнали пинче нагоре, ако пинчето е спуснато, ще си разбъркате кръстът от обратната страна. Така че трябва винаги, когато редим втората страна, да имаме вдигнато пинче нагоре. Това все пак не би трябвало да е толкова трудно правило, защото е абсолютно същото, което правихме до сега. Винаги, когато въртим, имахме вдигнато пинче и допреди малко, така че не би трябвало това да ви затрудни. Първата стъпка, както и преди малко, започваме с часовника по средата и ще преместим този часовник по средата да показва същия час като часовникът тук отгоре. Това, което ще направя е да вдигна това пинче тук отдолу, което ще ни позволи да местим тези 4 часовника и по този начин ще мога да насоча този часовник по средата да показва същия час като часовникът тук отгоре. След това свалям това пинче нагоре и сега ще местим тези 2 подредени часовника заедно да показват същия час като часовникът тук отляво. Това, което ще направя, е да вдигна това пинче нагоре и съответно ще завъртя това колело, така че да насоча тези 2 часовника да показват същия час като този. След това правим същото нещо, сваляме това пинче надолу и трябва да преместим тези 3 часовника заедно да показват същия час като часовникът тук отдясно. Съответно ще вдигна ето това пинче нагоре, което ще ми позволи да местя заедно тези часовници и ще ги насоча да показват същия час като часовникът отдясно. И сега кръстът ни е почти готов, остава ни последно тези 4 часовника да ги напаснем, така че да показват същия час като часовникът тук отдолу, което може да се случи като вдигна тези 2 пинчета нагоре и да завъртя някой от тези 2 колела и да ги насоча така, че да показват същия час. И сега мога естествено да ги насоча към 12 часа. Мога да вдигна всички пинчета нагоре и да сложа всички часовници сочат към 12, но това няма да го правим сега, защото първо ще наредим аглите и чак накрая ще завършим с наместването на всички часовници да сочат към 12. Как се нареждат аглите? Ами на същия принцип. Това, което можем да направим, е да вземем всички наредени часовници от кръста и да ги насочим така, че да показват същия час като някое ъгълче. Например, това. Това, което можем да направим, е да вдигнем всички пинчета нагоре, което би означавало, че всички часовници ще се въртят. Само че, понеже искам да напасна часовниците от кръста към това ъгълче, ще сваля това пинче надолу и по този начин ще се върти всичко само без това ъгълче, което означава, че мога да завъртя часовниците от кръста да показват същия час като това ъгълче. След това се преместваме към следващото ъгълче, например към това. Вдигам това пинче нагоре и свалям това надолу, което означава, че ще се върти всичко без това ъгълче. И сега мога да завъртя всички часовници да показват същия час като ето този ъгъл. След това можем да се преместим към този, само че този вече показва същия час като всички останали, така че го пропускаме и преминаваме към последния, който е ето тук отдолу. Това, което трябва да направя, е да сваля пинчето до него, за да може той да седи статичен и преместваме всички часовници да показват същия час като него. И сега последно мога да вдигна и 4-те пинчета нагоре, за да ми се въртят всички часовници и да ги завъртя към 12 часа. И ако сте направили всичко правилно,
часовникът и от двете страни ще бъде подреден. И като цяло е това, клок се реди много лесно и интуитивно и се надявам това видео да е било от полза за всички, които ме помолиха за туториал на клок. А ако искате да разберете още хитринки, чрез които можете да редите и по-бързо, както и да ви обясня нотациите на клок, напишете ми долу в коментарите и бих направила още видеа за него, ако имате интерес. Надявам се този туториал да помогне да виждам все повече хора на другите състезания, които се състезават и с клок. Тренирайте редовно и можете да станете много бързи с него. Надявам се видеото да ви е харесало. Аз бях Криси и ще се видим следващия път.